Здравейте! Откак започнах да публикувам редовно видеа в YouTube, в канала си, почти ежедневно получавам съобщения, въпроси, имейли от хора, които отскоро са започнали да гмуркат. Огромната част от тези съобщения обаче съдържат един и същи въпрос, понякога в различни варианти, но смисъла му е един и същ. Колко дълга апнея е достатъчна, за да бъде човек успешен в подводния риболов и като следствие как да се науча да се задържам дъха за по-дълго време от това, което в момента мога. Така, колко дълга апнея е нужна, за да бъдем добри подводни риболовци или поне сносни? Моето мнение лично е, че за риболов в Черно море или пък за сравнително плитък риболов в Средиземно море, минута и половина престой под вода е напълно достатъчен за 99% от ситуациите. Условията в Черно море, повечето от вас ги познавате, сравнително ниска видимост и основно плитки гмуркания. Риболов на дълбочина под 15 метра в Черно море е по-скоро рядкост и хората, които го практикуват редовно, се броят на пръстите на двете ръце. При такива плитки гмуркания, времето за слизане до дъното и за изплуване до повърхността отнема не повече от 10-15 секунди във всяка посока, т.е. от тази минута и половина ни остава чисто време за риболов, 1 минута, останалите 30 секунди отиват за плуване нагоре и надолу. Защо смятам, че 1 минута време под водата е достатъчна? Основната причина за това, според мен, е ниската видимост в Черно море. Рибите, чието зрение изначално е доста по-лошо от това на хората, са принудени да се приближат на малка дистанция от харпунджията, който е скрит на дъното, за да могат да го видят и евентуално да уточнят какво точно представлява това неподвижно нещо на дъното. Моят опит до сега показва, че ако има някакви риби в района, в който гмуркаме, 1 минута е напълно достатъчна, дори за най-предпазливите от тях, да доплуват от дистанцията, на която са били, когато са доловили вибрациите на гмуркача, докато е гмуркал надолу. Ако рибите са били по-далеч от това разстояние, те просто няма да са усетили никакви вибрации, няма да знаят, че има човек под водата и няма да имат причина да се приближат. Никога не е изключено и случайно да минат някакви риби, които не са ни усетили, а просто минават по случайност там, където ние сме се скрили, но такава ситуация е извън нашия контрол и както може да се случи в първата секунда след като сме легнали и сме се скрили, така може и 10 минути да лежим да не са ни достатъчни, за да мине случайно риба. Просто гаранция няма. По отношение на Средиземно море, сравнително плитките гмуркания, същите правила важат в общи линии. Там заради по-бистрата вода, може би едни 30 секунди в допълнение биха били от полза, но ако умеем да се скрием добре, не са задължителни. Дълбоководния риболов в Средиземно море е съвсем различно нещо. Там нещата са много по-различни и не са предмет на това видео. По най-малката причина, че хора, които тепърва прохождат в подводния риболов, нямат работа да търсят трофейни забари или мерута на дълбочини от 20 метра надолу. И така, можем да обобщим, че реално, според мен, минута и половина под вода е напълно достатъчна за успешен подводен риболов в Черно море и евентуално за риболов в плиткото в Средиземно море. И тук вече е момента да се опитам да отговоря на най-често задавания въпрос, този, който вълнува най-много хора. Как да постигна тази минута и половина апнея? Моето мнение е следното. Доколкото съм запознат, всеки физически здрав човек е напълно способен
да задържи дъха си за минута, минута и половина, без каквито и да е специални тренировки. За да не успява да направи това нещо, един здрав човек, по всяка вероятност има някаква конкретна причина и надявам се, след като чуете моите 3 съвета за удължаване на апнеята, всеки от вас ще успее вероятно да открие сам къде се корени проблема на кратката му апнея. Номер 1. Най-важното нещо, според мен, е правилната умствена нагласа. Това е най-важният момент за подобряване на представянето ни под вода, според мен. Когато сме във водата, цялостната ни настройка трябва да бъде по-скоро положителна. Идеалната ментална нагласа може с 2 думи да се опише като положително мислене с лек летаргичен елемент, ако мога така да кажа. Трябва самото ни присъствие в морето вече да е генерирало положителни мисли, да очакваме с нетърпение първото гмуркане, да си мислим за това колко приятни моменти ни предстоят да изживеем в този конкретен ден. Правилната умствена нагласа задължително води със себе си сериозни физически резултати. Движенията ни стават плавни, спокойни, дори може да се каже леко сънливи, приливат едно в друго плавно, естествено, без напрежение в мускулите, без резки движения и докато сме на повърхността и когато вече сме гмурнали и сме под вода. Това е едно състояние близко до медитацията и намалява значително консумацията на кислород, което от своя страна веднага оказва положителен ефект на нашия престой под водата. Обратно, негативната нагласа са придружена от притеснение, напрежение, нервност и други подобни състояния са способни да съкратят апнеята дори на най-тренирания гмуркач. Ако не се чувствам добре, апнеята ми пада драстично. Това е многократно изпитано на собствен гръб. Втората най-важна точка и втория най-важен съвет, според мен, е правилното балансиране. Това е на пръв поглед един елементарен и често пренебрегван момент от повечето гмуркачи, особено в началото на тяхната кариера, а в действителност има огромно значение за това каква ще бъде апнеята ни и колко време ще можем да прекараме под вода. Както вече споменах, за оптимални резултати движенията ни трябва да са изключително плавни и спокойни и по възможност с минимални усилия на мускулите. Това е изключително трудно да се постигне, ако не сме правилно балансирани. Трябва да сме така балансирани, че на повърхността да бъдем положително плаваеми, дори при изцяло изпуснат въздух. Защо е това? Докато раздишваме и докато се подготвяме за гмуркането, трябва да бъдем максимално отпуснати, да вдишваме и издишваме бавно и спокойно. Ако сме прекалено тежки, в момента в който издишаме въздуха си, ще започнем плавно да потъваме и това инстинктивно ще ни принуди да махнем с плавниците или да направим движения с ръцете, за да може да се задържим на повърхността и шнорхела да остане над водата. Това веднага разваля целият ритъм на подготовката на ни за гмуркане, не ни позволява да се отпуснем, не можем изобщо да раздишаме добре. Обратното, ако сме прекалено леки, няма да имаме проблеми на повърхността, но пък ще имаме проблеми, когато се опитаме да легнем долу на дъното. Ще бъдем принудени да правим много излишни движения, да махаме с плавниците, да се опитваме да се задържим за дъното с усилия. А такава ситуация е просто недопустима, ако целта ни е да пестим кислород и да не плашим рибите наоколо. Съвсем добре съзнавам, че за човек без опит да оцели правилния баланс не е винаги лесно. Единственият съвет, който мога да ви дам е: винаги започвайте с по-малко тежести. По-важно
е да ви е комфортно на повърхността, защото там прекарваме повечето време и там реално ковем успеха на всяко гмуркане. Ако се окаже, че сме прекалено леки, винаги можем да го коригираме това нещо с слагането на допълнителна подвижна тежест, която се носим на боя, или дори ако нямаме такава тежест, можем да се вземем някой плосък камък от дъното и да го подпъхнем под колана и да се оттежним малко. Освен това, не на последно място, винаги е по-безопасно човек да гмурка лек, отколкото тежък. Това са двата най-важни съвета, които ако човек приложи, незабавно ще има ефект върху продължителността на апнеята му, сигурен съм. Без значение на какъв етап от развитието си като гмуркач се намира. И тук е ред на последния съвет, който бих дал. Това е правилното дишане. Правилното дишане също може да увеличи престояне под вода, но не поради причините, които хората си представят и които изглеждат на пръв поглед очевидни. Правилното дишане няма да ви позволи по някакъв тайнствен начин да се заредите с повече кислород, а ще ви помогне да постигнете по-лесно това, което описах вече в точка 1. Редно е да гледаме на дишането преди гмуркане като на някакъв способ, който ни помага да вкараме ума и тялото си в подходящ режим за престой под вода. Не бива да гледаме на раздишването като зареждане с кислород, който да ни купи по-дълго време под водата. Така или иначе, това дори физиологически е невъзможно. Не знам дали повечето от вас са запознати или не, но с две думи, мозъка ни получава сигнал, че е време да вдишаме не тогава, когато кислорода в кръвта ни падне под някакво ниво, а когато въглеродният двуокис в кръвта ни се натрупа в по-големи количества. С две думи, поривите за вдишване, които изпитваме, не са предизвикани от изчерпания вече кислород, а са предизвикани от вече прекалено много натрупания въглероден двуокис. Това означава, че ако целта ни при раздишване е да наситим кръвта си с кислород, то просто сме обречени на неуспех. Количеството кислород, което може организма ни да поеме, зависи от хемоглобина ни и дори да искаме, няма как да поемем повече, отколкото организма ни предполага. От друга страна, ако раздишваме прекалено очистено или правим така нареченото хипервентилиране, изкуствено намаляваме нивото на въглероден двуокис до прекалено ниски нива, което е много опасно и при никакви обстоятелства не бива да правим. Повтарям, целта на правилното дишане е да успокоим ума и тялото си, да ги подготвим за режим на работа под вода и с правилно дишане трябва да влезем в нещо като състояние на медитация, което да ни помогне да изразходваме по-малко кислород, отколкото нормално. Това е целта, към която се стремим. Сега сигурно се чудите какво означава правилно дишане. Това е една необятна тема и много хора са посвещавали целия си живот, за да усъвършенстват дишането си, но за целта, която ние сме си поставили, да си осигурим достатъчно време под вода, за да може да уловим някаква риба, ни е нужен много по-семпъл подход. С две думи правим следното. След като сме си починали добре след предходното гмуркане и се чувстваме готови да започнем да се подготвяме за следващото, започваме да вдишваме малко по-дълбоко от обикновено, стартирайки от диафрагмата или по-просто казано, издувайки корем, и плавно напълваме дробовете си нагоре с въздух. След това издишваме плавно, спокойно, без усилия, като се стремим
времето за издишване да бъде двойно по-дълго от това, което ни е отнело вдишването. Например, ако вдишваме за 3 секунди, издишваме за 6-7 секунди. Повтаряме такива вдишвания и издишвания, докато се почувстваме изцяло отпуснати и спокойни. Едва тогава сме готови да се гмурнем отново. За всеки човек, предполагам, е различно какъв брой такива вдишвания са необходими, но ориентировачно на мен са ми нужни между 10 и 15 такива вдишвания, за да бъда готов да се гмурна отново. Това е третия ми съвет. И накрая искам да завърша с няколко предупреждения. Първото и най-важно е: никога не хипервентилирайте. Опасно е и ще ви донесе просто едно измамно усещане за това, че имате по-дълга апнея, а допълнителните секунди, които ще спечелите под водата, ще са за сметка на изкуствено забавяне на поривите за вдишване. Тези пориви ще дойдат така или иначе, просто ще дойдат в много късен етап, когато няма да сте подготвени и няма да имате достатъчно време, за да изплувате, за да си поемете дъх. Просто е много опасно. Второто предупреждение е: винаги гмуркайте комфортно в границите на възможностите си. Не към края на границите на възможностите, комфортно в тях. Усетите ли порив за вдишване, това означава, че вече сте прекалили. Аз лично не допускам почти никога да усетя порив за вдишване, докато съм под водата. Винаги се стремя да изляза преди организма ми да ми каже, че трябва да се диша. Такъв подход, ако го усвоите и го ползвате, ще направи целите ви риболовни дни и сесии, ще ги направи много по-спокойни и много по-приятни и много по-малко изтощителни. И третото и най-важно нещо, което всеки от нас трябва да помни завинаги, е, че винаги е по-безопасно да се гмурка с партньор. Просто това може да спаси живота на някой. Това е. Надявам се да съм ви бил полезен.